Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на PedoBear. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Също така, днес от 16:00, което е точно сега, съм наживо във Facebook страницата ми, където ще започнем с стрим на GTA 5 онлайн, като всеки един от вас може да дойде. Единственото условие е да е влязъл в моето крю, което ще може да намерите на самия стрим. След като приключим с онлайна, ще влезем и ще играем ролплей. Така че очаквам ви, отново повтарям, линк към Facebook страницата ми долу в описанието. А сега, приятно гледане! Брат, от чорта се чува хрупането. Или просто толкова силно се чува, че се отблъскват микрофона. Чакай! Да, не е същото. Играеш с карти. Не, не играеш с карти и хрупаш нещо. Не хрупам нищо, нямам нищо да се я от хрупа и не на микрофона, а отдалеч. Ето. Да, да, от вас сила. Брат, защо да се чува толкова силно? Аз като тям краставица не се чува толкова силно. Мога се закълна. Ти, брат, като некакво животно, все едно го отзива да яре краставица. Чакай, ето пак. Ба! А така, за стрим, за клипчето се усмихни на хорицата и покажи как лапаш цялата краставица, как я... Те са нарязани! Ер малка. Как ще лапам краставица? Брат, аз ям краставици така, домати като ябълки. Той монстър сигурно ръфа краставицата като месо. Лука, бате, като ме мързи да си го нарежа на салата, просто... Ядеш лук! Да? Не. Днес тази вечер трябва да едитвам един, а знаеш колко ми се спи. Не ти се спи, мързита. Не спи ми се. За, от кво се спи? Станах в 10. А в колко си легна? В 6. Е кой ти е, какво прави до 6, ако не е тайна, брат? Брат, филми гледах. Не искам страшни, искам екшън, искам да се трепат чудовища, бе, брат. Брат ми, гледай... Бентен! Да бе, Бентен, аз искам кои чудовища, като Годзила. Като Годзила. Брат, Годзилата е като... Тя е най-най-най отвратителното чудовище, което е създавано някога. Да вижи се като пълен инвалид. Ръцете са правени филмите в 50-те, 60-те и 70-те, бе, брат. Хубаво, не са хубави. Ми не са хубави, защото са стари и ти... Ми новите не стават, брат. Не може, не може чудовище, брат, да върви като бавно развиващо и да кажа... Кога искаш да прави чудовище, бе, брат? Ми да го няма! Еми, като не искаш да го няма... Е, Кинг Конга е 100 пъти по... як от колкото. Има косми, има... Има нюх, може да бяга. Аз обичам гущери. Брат! Такива неща. Гущери! То това, ако тръгнеш да го стреляш с воден пистолет, то не може да избяга, бе! То нито... Нито тича! Нито... Прави нищо, освен да квичи като... Все едно съм откраднали яйцата, брат. Е, последния. И то даже в единия даже му откраднаха яйцата. Взривиха му ги. Е, да, ама аз пък не харесвам Кинг Конг. Аз обичам бозайници. Как харесваш Кинг Конг, брат? Брат, наши... Годзила наши... Годзила наши на кой ми мяза? Само ти кажа. На чудовището от Power Rangers, дето са някакви хора с костюми и отдалече снимам. Верно. Ама нали знаеш, че до 2004 година винаги имал човек в костюм и е играл Годзила. Те са големи костюми. Мама, и в новите филми така изглежда, там е проблема. Ами да, защото ходи бавно, това е... Ходи бавно? 100 то не ходи бавно, то ходи като по-бавно от Костенурка. Еми 100 тона човек, как еми, е... Еми има и мускули, какво като е 100 тона? И мускули бе, сланина е, то плува. Има три мечки. Аз съм... Леле... Едната е черна даже! Чисто черна, брат! Чисто черна мечка! Сърна мечка, хоро играй. Монстре, къде си? Не влизам в някой от кабинките, ще стоя тук. А, не, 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 не! Какво бе? Без такива. Що? Аз не снимам. Така. Днес почивка. Чакай малко, че не виждам нищо, отдратнете се бе, момичета бе! Днес е време за монстър от почивка. Добре, качих се. Те половината не могат да се качат. Ох, сърбиме, коц ти къде си? Аз слушай, не може... Хай, Шадоле, хай, монстуре. Опа. Я чакай малко. Мале, аз има ли как да се кача на това място?
Стойте! Една от мечките играе с голем, буст за големина. Така... Е, на това ще има ли как да се качува? Не. Да те се разпея в устата. Опа! Се разперя. Това момиче умира. Леле! Чайте, че аз паднах при мечката. Васил мечко падач. Опа! Този дори не се е скрил. Монстър, добре, къде си? Еми аз съм в една от кабинките, съм оставил вратата нарочно отворена, за да не ме видят и се крия в пъзъл. Също да не заподозват кабинката ми. А, възсети ли си, стича дето е върху кабинките си? Да, търся те. Обърни се назад. Чакай, къде си? Аз съм мъчек в отворена кабинка. А, насам, точно към мене гледаш. Давай, ходи. Не гледаш към мене, малко на твое ляво, на твое ляво. Те си бе, брат. Да. Те де до лепените до стената. Перото мина точно до мене, почти. Кога? Чакай! Къде си? Ма ходи по кабинките! Смачи на следващите! Стой. Току-що някой ми даде 1500 точки! Къде? Някой от тия кабинки, в смисъл на следващите. Чакай, че тук има умрял човек. Има една с отворен. Тихо, че и перото е тука. Знам, аз затова не мърдам. Къде си, бе? Добър ден, тука съм. Ама ти си в двойна! Да, затова съм отворил едната. Този влиза от тук, аз бягам от тук. А ако дойде от там? Отваряме и се молим, да изляза на време. Да. Затова е отворена, за да не заподозре. Той ще влезе през затворената, защото отворената той няма да знае, че са две кабинки на едно място. Измислил съм го повече от перфектно. Ма той няма да дойде на тука изобщо, те едното педо плува. Аз и без това не снимам, аз съм уморен от живота, уморен съм от всичко. Айде излиза от тука, мъчък. Айде, добре. Не, не натам! Отивам да се удавя. Не, няма да се давиш, мечката е във водата. Монстър, там е мечката. Добре, няма я вече. Стой, скрих се въгъла, няма да ви. Тя душове работят ли? Сериозно, тебе не те видя! Видя ме след мене. Ти гадна, мръсна, мечка, гадна, гнусна. О, как го прескочи! Ще та изям. Отказа се от тебе. Нещина ли? Да, влез си в... гадна черна мечка! Черен котак хоро играе. Той, защото ти си черен и затова. Да бе, ама не виждаш оранжевите неща да цветат навсякъде като диоди някакви. Аз съм като светоотразител, човек. Това дори не е електричество, мисля, че това покемон ли е по принцип? Би трябвало. Абе, вие колко човек сте в сервера? Вече сме... Ние ще приключим клипа преди 64! Да... Братлери, като някаква армия сме, бе! Отиди най-отзад на всички. Майко! То как ми забива човек! Сигурно съм с 10 FPS, да! Мале, гейте! Чакай, след едно сме персийци, не тъпара спрата. Гейте, какво става, бе, брат? Мазал е сервера, лагва брутално! Въй! Ако сме на паралакс и съм педо, ще направя силно 40 убийства, брат! Сега какво се направи? Добри се назад. А, виждам те! Като някой заек си, брат. Айде ще се трансформирам в нещо друго тая игра. Но камък. Ще ползвам Big Size Power Up. Ле, напомпа се. Така е. Камък. Не! За това мога да те убият от 5 метра. Ле, тук какво са направили, бе, някаква барикада? Чай да ги видим. То да не убиве. А не, аз съм камък. Ела да редим. Айде, аз ти казах. Идвам Васе. Ти ли си това? Ди си камъка, да. Чакай, тук са направили някаква барикада. Ле. Стъкне в барикадата. На перото ще му е наистина трудно да се качи по това. Затова се качвам и аз. Абе, качи се на парапета, бе. Да, да, ти си камък. Брат, не може да си по-гнусно нещо. Чакай, мога. Коци ти къде си? Стана ли нещо гнусно? Какво си ти? Човек. Не знам, някакво момиче. Къде отиде? Я? Ела в басейна. Не. Стой. Бедо. Чакай, къде е педото? Не знам. Къде си ела ти? Тук. Прескочих нататък. Къде бе?
Ето ме бе. Чакай, перото е тука, перото е тука. Внимавай! Идва! Бягай! И другото е тука. Стой да си купа някой скин, докато той се чуди какво да направи. Той ще се пуска по парзалката. Педо на парзалка. Идва насам. Чакай. Оле-ле, здравей! Stay alive, stay alive. Нах. Опа! Здравей! Аз съм още жив и съм камък. Знаеш ли защо ми се получава сега чакай, добре? Защото съм шибан човек, който не снима. Е, аз ти казах. Е, заради ми след 500 години. Е, добре дошъл, хлопче. Зарежда. О, Стич Диня! Майко мила! А, ти ли си това? Армия от стичита! И камък. Мои последователи! Ще завладем този свят! Оф, айде ще си купа стич. Айде! Чакай. Да, то ми се купа, но хора ще ми умре компютъра с малко. Виж ми стичава се. Стой! Я! Чакай, кой си ти то с... Армия от малки стичита! Атака! Гледай, колко сме? Стой малко. Датко стич. Брат като... Майко, майко... Чакай. Брат, ние може да изядем педо. Я чай да видя тук къде съм ти. Ето го педото пред мене. Да. То не ни вижда. Изяжте го! Изяжте го! Абе, то смотан ли е, бе? Ела тука. Стъкнах! Не, то бяга по стената, отказа се от нас. Педо бяга от армията, от стичета! А, за теб ли съм, да. Еми няма, избяга, страх го е. Оле-ле! Герей, брат, герей! Великото преселение на народите! Монстър, виждам те. Ние сме като българите на Хана Спорок. Кво стана, бе? Ще ми умре компютъра от тази игра, бе. Бягай от тука, бягай. Бягай от хората. Местим България на устието на Дунав. Чакай. Аз влизам да се топна във водичката. Аз влезнах вътре, па не знам за вас. Добре, на мен ми е много чудно как... Има един 18 убийства, окей, той добре се е справил. Умряха до мен някъде. Аз знам най-доброто място за криене в тази карта. Къде? Трябва да си нещо тъмно. Камък! Чакай. Стичто ми го гонят. Бягай, Стич! Бягай! Прегази го! Педо убий един Стич! Лошо, педо. Аз съм камък и отивам на най-доброто място. Ще застанеш по зрада при камъните ли? Не, на дъното на водата. Там няма да се виждам. Се отдавиш! Не се давиш тук, нали знаеш? Не се ли давиш? Може си под вода колкото искаш. Да. Ай, сега ще открия. На тома, защото си под водата. Добре, айде намериме. Някой ми даде 700 точки лов за тебе, мен. Чакай да те намериме. Търсиме монстъра. Официално не си намира място. Чакай, май, ще го намеря. Тук има някакъв... Някаква лепка. А! Наистина! Наистина има момиче! Уау! Аз отивам в другия ъгъл, това не види. Това беше първото място, на което се скрих. Брат! Намери ме, Васе. Е, под тебе съм, потопи се, айде. Майка, ти нагледай, на коре те гледаш. Вау! Но това е малко тъпо, че не се давиш. Еми, тъпо е, ама аз съм камък. Ама къде си видял камък да се удави? Е, по принцип. Коце, ела под водата и ти! Оба, издадах се, видя ми върху на главата. Чакай, че перото е долу под мене. Е, идва, перото е във водата, видях му никнейма. Не във водата, бе, виждам ги над водата, са, нали плавам. Чакай. Виждам ги споко. Няма никой. Ти ли излезе, бе? Да, си излязох. Ето го! Идва педото. Тръгна към мен. Няма да ме хванеш. Мечтай си. Аз ще скрия под варела. Скрий се. Къде сте вие? А, ето това се. Бягай! Коце, айде намерете ме. Аз съм по парзалката. Не! Уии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 . Искам някой от вас двамата да ме намери. Идвам. Стой. Помощ! Не, от двете страни! Не! Айде! Приключи ли курса? Няма да е това моето погребение, забрави! Опа! Умрял покемон! Айде намерете ме ваша сега. Пувай, пешо, пувай! Чакай! Той ми го взе! Ей, гнусотия мръсна гадна смърт! Какво ти е взел?
Всичко. Брат, аз ще пум с педото. Чакай, ама къде е педото? А, котцето умря. Излезе от водата, аз пум се. Брат, камък във водата на този мап е непобедим. Не мога да видиш, брат. Ето те! Къде си? Ето ме. Внимавай да ни излезе педо акула. Отгоре ли си, къде си? Отдолу съм. А, аз гледам на търт пръстен и гледам над водата. Перото е зад нас, май. Видях нещо кафяво. Брата, ма някой да не е пръгнал в тази вода. Наистина е след нас. Така ли? Да, след тебе. Аха, ето го, виждам го, Виждам го. Излязах от водата. Чакаше хора след него. Къде е перото? Още някой 600 точки. Лов за тебе, мен. Педото да не ме видя, не. Чакай да се, намери ме. Пак ли си под водата? Нямам време. Намери ме. Ма нямам време. Опа! Не съм под водата, дам ти жопе. Спри те, 1000 няколко точки, при камъните си някъде, 100%. Чакай. Къде си бе, при кой камък си? А, перото! Ох! Ей, това нещо. Има ли някаква риба? Да сме риба и... Върсе, виж ме седно, като тича седно нося базука. Има акула, чакай малко. Ела при туалетните, дето беше преди. Ето, да. Брат, счупен си. Изглеждаш отвратително. Ела в някой от съблекалните, стой. Ела да видят дали има безплатна акула. Ела тука. Ела. Коя съблекална сте ви? Стой, не ми води перото, ей. Какво искаш от мен, Васе? Искам да видя дали има някаква риба безплатна от тия. Няма риба. Замо от виповете, май. Ева да ме гледаш. Гирам те, къде си? Къде си? Ще видиш. Ама, не те виждам. Ма, ти ми изгуби, не съм там. Еми... Брат, къде се завря? Ми намери ме. В някоя съблекалня ли си? Тази игра трябва да ме намериш. Същото нещо, което бях преди малко сам. Е! Криеница с педо. Само че сме... Само че търсиме мене и не си педо. Хайде намери ме де. Чакай, да не си това там... Намери ли ме? Защо изглеждаш като умрял? Това целта. Тихо, чакай, ми по-добра идея. Я под водата. Я кликни не, под водата. Не искам под водата. Ела. А! Кликни бе! Чакай, тихо е. Кликни на дъното! Чакай, не искам на дъното, искам на кутия да клекна. Ама на кутия ще си речи! Няма, довери ми се. Чакай, стой, ще ти я смъкна, стой. Стой, бе! Ето, чакай. А, тя се хваща ли, бе? Да, клякай върху. Не, чакай, дръж я. Ето, държа. Чакай да си пуса фърст пърст на шиншу. Така, дръж я. Готов ли си? Дръж. Стой така! Стой, кликни! Така наистина си като умрял. Ма това влезе при мене. Мале. Стой. Чай, чувам стъпки тука. Момиче, перото! Перото, стой! Ще го дръпна към водата! Във водата е! Яй, дали ще види! Подминате! Подминате, брат! Кой ме е бутал долу? Чакай, той е някъде под някъде водата. Някъде кутията, взеха ми кутията да се! Бягай! Чакай. Е, това е задънена улица. Избях. Аз съм задънена улица. Брат, това ме издава, бе! Да се разкара преди да го убия. Виждам те. Леле, две мечки! Майко! Как се разминах? Монстър, какво стана? Чакай, изгубиха ли ме? Изгубиха ме. Пак съм при камъните, където бях миналия рунд. Чакай, стой там! Чакай така по-скоро, да. 27 живи, половината и повече от половината сме умрели. Къде си при камъните, бе?
Намери ме. А, видяхте! Майко! По-добра идея. Не, там се виждаш, там се виждаш. Чакай, на този голем, хубав камък. Ние спечелихме. Наобратно, така си сгрешен. А, е така. Не, аз си вече наобратно. А, перфектно. Мале, какъв си малумник. Ще видиш, ама и трите ми плана сработиха до сега. Да, прави. Така ли, защо си ерор? Защото си купи скин ерор. Леле, всеки друг ще, но не и аз. И сега, монстре, къде ще застанеш като грешка? Аз съм на спауна. На спауна си? Васе, къде си? Да. Чай, ще те гледам. Васе, къде си? Стой, стой, отивам нагоре. Педото и два. И двете педото ме подминаха и третото няма май да ме види. Качвай се, бе. Не ме видяха, минаха си ме. Върни се, после гледай ги пуса педотата, когато... Чакай малко, чакай. Брат, не мога да се кача. И двете идват. Добре, идвам към тебе. Ама не ми ги буди точно към мене да гледат. Къде си? Уау! Сериозно ли са толкова слепи? Той един човек, да, там, обаче ти пречи. Ми знам, ама те са много нагли тия. Имам, чакай, чакай. Не, не, аз съм! Къде отиде, бе? Чакай. Имам идея, стой. Къде сте? Чакай, ако ще правим такова нещо, имам по-добра идея. Стой. Ма вие къде сте, аз не ви виждам. А, видях ви. Спри да ме гониш! Помощ! Гони ме, мечка, педофил! Ти си педофил. Пича ми разбута прикритието. Пича ми разбута прикритието! Така и се завръщаме след като не спря интернета. Тодор, че ме изгуби! Тодор, че ме изгуби! Върни се при мен. Върни. Чакай малко, бе! Чай, че се напрегнах! Най-ка ти си... Улеле, майко! Стой, бе, деде, стой, бе, деде. На спауна. Така. Кой е това зад мен? О, добра идея, имам ли, имам. Опа. Big size power up. Къде си, монстре? Отиди на спауна, ще ме видиш. Така. Там съм, нямате. Е, разгледай. Разгледай на спауна. Насел, гледай си хубаво. Хагрид се е затрупал под бъчвата с ракия. Е, там е. Ама аз като ти кажа, че съм най-добрия на криеници човек, няма. Не го пипай, не го пипай, не го пипай, шорт, не го пипай. Не го пипам, аз го... Ма ти с кво си... С Хагрид! Бягай, бягай! Не ме видя, няма ме. Еми, то те няма наистина. Ама се гоните тебе! Да, спри! Брат, за сега сантиметре за тебе, обърнеш и се за секунда си мърт. Ааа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  Ма още една газъци са пред тебе, има друго. Ще ти хване. На 2 сантиметре. Ако не го прескочиш, прескочи го назадна, както аз правя. Загинали? Да! Защото не успях да се кача, това е твърде високо и трябваше да се забавя. Я отиди отпреде през решетката да... Ама той, това само мене гонеше, брат! И двата пъти! Така е, мен ме остави. Я на фри камера ме, виж как се виждам на това място. Виждам те, виждам те. Ми... Плъс дебелак си, какво да кажа. Вау, днес доста пъти не успя да ме хване, но пък той е последния път, дето само мене гонеше, когато ме видеше, направо ми скъса нервите. Надявам се епизода да ви е хареса обаче. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!